Но когато дойде Исус, как те набара? Говориш против някой брат? Говориш против някоя сестра? Или ще се запалиш цигара? Или тази вечер ще направиш компромис, ще отвориш една бира? Внимавай! Исус тази вечер иска да влезе в ладията ти, но как, в какво състояние ще те набара? Затова днес мнозина не може да влезат в призивът си, защото Бог идва и казва: имам нещо за тебе, но ти казваш: чакай малко, Исус, да се допия ръки, да се говоря против някоя сестра, против някой брат. И ти не позволяваш на Исус да влезе в ладията ти. Какво означава ладията? Ладията означава твоето сърце. Но когато позволиш на Исус да влезе в живота ти, когато казваш: да, Исус, ела, някой казва: аз съм грешен, аз съм недостоен. Нима от мене може да стане нещо. Да, може да стане нещо. Бог може да направи авторитетен човек от тебе. И завърши какво казва. И Симеон отегли ладията си към дълбокото и хвърли мрежите си за улов. Кога хвърли мрежите си за улов, Петър? Когато Бог му каза. Когато Бог каза: хвърли мрежите. Знаете ли, ние често пътя правим неща уж за Господа, но без да е Бог там. Казвам ги от личен опит. Не може Бог да разбере втория за това, което искаш. Винаги църквата трябва да се допитва до Господа. Боже, това от тебе ли? Дали да го направя? Дали го направя? И днес Словото казва: можеш, може да успяваш, може да разкъсваш вериги, може да събаряш крепости, може да разрушаваш проклятия, можеш да разрушаваш от това, което се прави за предума човека. Но днес си буден ли си, братко? Днес буден ли си, сестро? Днес може ли да позволиш на Исус да влезе в живота ти и да ръководи живота ти? Защото Писанието казва, че колко са благословени носети на уния, които проповядват мир, защото ти не отиваш от твоето име, а отиваш от името на Исус Христос, който е победителя. И там, където Бог те изпраща, няма как да изгубиш. Защото нашия Бог е победител. И там, където те праща Бог, ти ще побеждаваш. Там, където те праща Бог,